Чухте ли го от трепки? Просто не е за всеки. Мълчание за минута, това е всичко, което ни трябва. Или някаква смешна валута, която да ни радва. Правда не е имало и никога няма да има. Дай ми се в измама, докато аз пиша поредната рима. Нямам причина да съм тъжен, когато всичко е толкова красиво. Но и няма смисъл да се лъжим, че няма да стане сиво. Носи си чара в няколко бара, щастието ми е опоено. И всяко действие без вяра ми излиза усолено. Държа сърцето в ръцете си, едва не пускам микрофона. Студен е сезон, стиха и редовете ми и пак съм там сам в своята зона. На фона ветровете запам цветовете си, усмихвам се с страховете си, докато покорявам върховете си и гони си хрона със себе си. Той е 2 стъпки пред времето, с брони белези и тежки дръпки носи си бремето. И си повтарям, че всичко е временно. Езикът ми доста остър и това просто може да развака колко остър е. Пуша до без съзнание, пиша до без дихание и гледам. От робите в завоите до робите на моите всички смеяме ролите. Понякога куклите, но николко го водите. Типично алергични сте към промените. Промените сте излишно да казвам, че сте излишни, прережете си вените. Целта оправдава средствата. Парите са просто средство, да, което носи всички бедствия и ги прилага абсурдно лесно. Умът ми е изгубен и го търсим с вокали, защото е прекалено влюбен в толкова много инструментали. Авария в България, ситуацията между политиците и нацията повдига много въпроси. След декорациите на демокрацията 25 години болен здрав носи. В тази страна емиграцията и деградацията вървят ръка за ръка. Музиката ми е религия, забравям се лута между ада и рая. Може да има щастлив край след края на щастливия край, но това го оставям за накрая.